Ако имаш дял от недвижим имот, то това видео е за теб. 5 момента, които трябва да знаеш за съдебната делба на имот. Първо, съсобственик, който иска делба, подава до районния съд по местонахождението на имота писмена молба. Второ, в първото заседание всеки от съсобствениците може да възрази против правото на някой от тях да участва в делбата и против размера на неговия дял. Трето, в решението, с което се допуска делбата, съдът се произнася по въпросите между кои лица и за кои имоти ще се извърши тя, както и каква е частта на всеки съсобственик. Четвърто, когато някой имот е неподеляем и не може да бъде поставен в един от дяловете, съдът постановява той да бъде изнесен на публична продан. Страните в делбата могат да участват при наддаването на тази публична продан. Пето, ако имотът е поделяем, след като състави проекта за разделителния протокол, съдът призовава страните да им го предяви и да изслуша възраженията им по него. След това той съставя и обявява окончателния разделителен протокол. Ние сме адвокатско дружество Иванчови партньори и ако ви е необходима правна подкрепа във връзка с делба на имоти, моля да се свържете с нас на посочения телефон.